Човек просто трябва да внимава повече, да бъде критичен. Ти спомена за аналогите между физическата и духовната храна. Смятам, че в двата случая всеядното поведение е отвратително. Има хора, които се грижат, поне си мисля, че се грижат, нали, да се хранят здравословно или от нещо от сорта, да имат режим, спазват всякакви такива неща. Имат внимание, имат критичност към храненето си, физическото. И имат точно същата безкритичност към всички духовни, в кавички, послания, които гълтат, ама ги гълтат като невидели, тъпчат се с тях, докато им призлее и вече започва това да деформира и тяхното емоционално и психическо функциониране. Човек трябва да може да различава фактите от внушенията. Егото, облечено духовност, е по-голямо от другото его. Всеки от нас си мисли, че е смирен, всъщност не сме. Духовните качества и добродетели са видими само за другите, не и за този, който ги притежава. Просто защото нашето съзнание, всяко нещо, което е наред, не му обръща внимание.